Първо искам да направя оговорката, че ситуацията е динамична и в момента колегите от специализираната прокуратура и ГДВО продължават да провеждат действия по разследването на територията на град Варна. Така че това е променяща се информация, тази, която ще ви дам към момента. До момента са привлечени към наказателна отговорност 6 лица. Едното е с мярка за неотклонение парична гаранция 5000 лева. 5 от лицата са с 72 часово задържане до довеждането им пред специализирания наказателен съд. Това са началник на пункта Варна Запад и четирите началници смени на пункт Варна Запад. Това по същество е пристанище Варна. Този митнически пункт обслужва пристанище Варна. Най-вероятно колегите ще осигурят тези пет обвиняеми в рамките на утрешния ден пред специализиран наказателен съд за преценка дали са на лице, за преценка от страна на съда, дали са на лице необходимите предпоставки за задържането им под стража с постоянна мярка. Друго, което искам да кажа, в лицата в хода на проведените над 70 претърсвания, изземвания и обиски са намерени крупни суми пари, над 711 000 лева, които според нас са послужили, са предназначени за предаване или са, част от тях са предадени за как да кажа, за възнаграждение за корупционно извършената услуга, да го наречем по този начин.